Кажуваше дека си се борила со германците ле, со... Кажувах, доди еден, доди се му кажувах германците, какво съм се борила, какво ме фана, какво ме те партизаните. Партизаните те ослободили? Партизаните те ослободили? Партизаните се загинава. Аз съм бегах от германците. Я бегах и се пръзнах и пътнах така нагъс. И германец оди за ногата ме докачи, за ме влече. Командира вика, въркате другарката, въркате другарката. Ти майте, удрете, вика, ама ги ударим удариме другарката. Ако утепате ви германците, нападете оттаму. И шо видеш тоя германецо шо те е влечел? Побегна? Се загина партизаните, он побегна. Пуштите? Он те пуштите, кале? Пусти, па да, за ногата ме влече, се ме пусти.